Приключенията на пещерния човек номер 6. Защо направих така? 6. Да, аз съм в Тюрис, разхождам се. Сега ще намеря нещо. Например, като това бобърче. Здравей, бобърче. Не, чакай, забравих, това е бобърчето. Ау, хапа ме по задник. Това много заболя. Кои са тези? Това да не би да е моето семейство пещерняци. Елате тук. Синко, скъпа деца, лате да го прегърнем. Много ми липсвахте, много. Синко, много ми липсваше. Това бачи ли е? Бачи! Това е бачи! Много да обичаме. И аз ви обичам мои малки братчета. Сега, и вас ви обичам майко и баща. Сега, искам да ви разкажа за едни хора, които ме преследват, защото им показах така, а това знак, че ги обичам, но просто се обърках. И трябва да ме предпазите да остана малко при вас. Хора ли? Разкажи ли повече за тях? Дрън, чапляс, пропускаме това. Сега ги разсеяме. Ето ги! Скри се, лъжа! Добре, татко! Случайно да сте виждали един пещерняк като вас, пещерняци, той ни показваше ето тако. Съжалявам, но не сте го виждали. Тук няма нищо за гледане. Просто ще седим тук и знаете, тук няма нищо, който не е видял и не е разказал за вас. Абе, скъпи млъкни, ще го издадеш. Абе, спокойно, няма да ви дам. Извинете, кой няма да предадете? Няма да ви дам моята дъщеря, която се яде 360 пъти на ден. Забравяйте го това. Добре, както и да ви сте много глупав. Айде, продължаваме, банда. Благодаря ви, че ме предпазихте. Много ви благодаря. Чао! Чао, синко! Обичаме те! И аз ви обичам, мое семейство. Чао! Чакай, май това значи, че ги мразя. Извинете!